Здравейте, приятели! Казвам се Валентин Стоилов и работя като психолог. Това е нашия първи опит за едно самостоятелно предаване. Затова нещата, които виждате тук, те не са идеални, те са реални. Реален е този кабинет, в който сме в момента. Реална е ситуацията, за която говорим. Реални са и хората, които са тук. Ива. Майка на убития Цецо. И Иван. Приятел Иван Ценов се казвам. Събрали сме се тук с идеята да ви направим по някакъв начин съпричастни на нещата, които ние, близките на семейството, приятелите, говорим помежду си. Така че някой да каже някакви думи. Ами, решихме да си направим наше предаване, тъй като отделеното ефирно време не винаги е достатъчно. Също така материалите в повечето случаи са пречупени през съответната медия, през съответния журналист. И бихме искали зрителите и хората, които се интересуват от този случай, да бъдат запознати с максимално близко с истината, с историята и въобще нещата, както се случват отвътре в фундацията, какво ние чувстваме, какво преживяваме, какво искаме да направим, хората да го разберат от първо лице единствено число от нас. Идеята е предаването да се излъчва онлайн в нашия сайт cvetancanov.com. Очаквам вашите въпроси във Facebook страницата и имаме намерение да отговаряме на абсолютно всички излезли и такива. Както каза Ива, искаме един предаване, в което имаме достатъчно време и съвсем честно и обективно да споделим нашето мнение и нашата гледна точка. Това е което... Аз също се придържам към тази идея. Въпросите, които задавате в Facebook страницата, може да не са насочени единствено към това, което се е случило. Може да са насочени изцяло към това, що е да си родител и как би било добре да възпитаваме нашите деца. Така че всички въпроси, които имате към мен, като психолог, като към човек, може да ги задавате спокойно. Ние ще се опитаме, и аз в частност, да потърсим заедно отговорите. Друго нещо, което бих желал да допълня е, че идеята ни е тук в този кабинет да каним различни хора. Хора, които имат позиции, хора, които имат гледна точка по някакви въпроси, различни медийни личности. Така че очакваме от вас да кажете какви са вашите желания за следващи събеседници. Кой бихте желали да видите тук в този кабинет и какви да бъдат темите, които да дискутираме.